Така, имаме настроение, което означава, скъпи приятели, че днес ни предстои един истински празник. Един истински празник на българския фолклор, на българските традиции. Заедно с вас днес отваряме първата страница, за да напишеме летописа на един фестивал, в който тепърва ще бъдат съхранени много традиции, бит и култура, присъщи само за хората тук, в село Крайници. Хора, които са истински приятели. Хора, които подават ръка на българската народна музика, и съм убеден, че днес с това празнично настроение и с тази хубава положителна енергия, с която сме заредени, ще направим един истински празник, който ще бъде записан в историята на село Крайници, а именно първото издание на Националният фолклорен фестивал между Верила и Рила с традиции в бъдещето, село Крайници 2023. Предстои ни, скъпи приятели, днес да се насладим на една плеяда, на една пъстра плетеница на нашето фолклорно танцово, инструментално и изпълнителско изкуство. Убеден съм, че всички вие, които сте днес тук, ще го запомните завинаги, защото сме ви подготвили изключително много изненади, но всяко нещо по реда си. Не се представих, аз съм Стоян Петков, който от вас ме познава, който не ме познава, сега ме вижда за първи път. За мен е чест и удоволствие, скъпи приятели, че заедно с вас днес пишем първата страница в историята на този прекрасен фолклорен фестивал, който в днешният конкурсен ден ще се случи пред очите на всички вас. Имаме ли настроение, приятели? Така, дайте още аплодисменти! Както казах, всяко нещо по реда си, затова сега предлагам началото да бъде поставено с един тържествен водосвет за здраве, който ще бъде отслужен от отец Радослав Ваклин. Благословен Бог наш, сегданен и присно во веки веков. Амин. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ и явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господ явися нам, благословен гради во имя Господне. Ние грешни смирението сърдно сега разпредечем към Богородица и да паднем пред нея покаяние до бочината на душата си да извикаме: Владичице, смели се над нас и ни помогни, побързай, защото загива от множество грехове. Не връщай празни Твоите раби, защото Тебе синичка надежда имаме. Богородице, недостойните, няма да млъкнем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не би предстоял се моли за нас, кой ли би ни избави от толкова беди, кой ли би ни запази до сега свободни. Владичице, ние възстъпим от Тебе, защо да Ви спасяваш Твоите раби от всякакви издини, милосърдия, двери, отверзи нам, благословенная Богородице, надеющи ся на Тя да не погибнем, но да избавим се Тобой от бед. Ти бъй си спасение рода християнска го, на Господа се помолим. Господи, помилуй, яко святе си Боже наш, и Тебе славу силаем Отцу и Сину и Святому Духу, нині присно во веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Премъдрост да застанем прави, да слушаме Светото Евангелие, мир на всички вас и духови Твоему от Святаго апостола и евангелиста Йоанна Богословчтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, да внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наречена Ведезда, която има 5 притвора. В тях лежи голямо множество болни с небихроми съкнали, които чака да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята, раздвижваше водата, и който провлизаше след раздвижването на водата,
оздравяваш от каквато болест и да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, с мир на Господа се помолим. Господи, помилуй, за мира свише спасението на нашите души, на Господа се помолим. Господи, помилуй, за мира по целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви и за съединението на всички, на Господа се помолим. Господи, помилуй за този събор, за всички тук присъстват, за здраве, спасение, успех и получим мир и благодат на Господа се помолим. Господи, помилуй за светейши деснаш Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, честното презвитерство за дякон с Христа, за целия църковен и прич народ на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тази вода, чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръхестествената Троица на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението и дарово на Господа се помолим. Господи, помилуй, за да се просветят чрез светлината на разгледа на същата Троица на Господа се помолим. Господи, помилуй, се направи Господ Бог, синове наследници на Своето царство, чрез пречищаването и поръсването с тази вода, на Господа се помолим. Господи, помилуй, защити, спаси, помилвай, не запаси, Боже, с Твоята благодат, като си спомни всички свети, преседата пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и пресна Дева Мария, нека сами себе си и един други целеси живот на Христа Бога додаде. Тебе, Господи, защото на Тебе подва всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Святи Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Спаси, Господи, благочестиви христия български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Амин. Спаси, Господи, светейши деснаш Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, преосвещеният наш епископ Поликар Белоградчишки, всички православни епископи, които вярно преподават Словото на Твоята истина и на целия свещенически монашески чин. Спаси, Господи, помилвай православните християни, които стоят тук и се молят. Спаси, Господи, помилвай всички православни християни, дарувам душевно и телесно здраве към това християнско общество. Слушайте на Тебе да всичко милостив. Помени, Господи, които ни мразят, които ни обичат, слугуващи наши братя, онези, които са тука и които по уважителни причини отсъстват. Помени, Господи, братри са плени скърби, помилуй така и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя, защото Ти си избрат на целен Христе Боже наш. Затова слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и пресветия благ, който наш Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Мир на всички вас, да преклоним главите си пред Господа. Тебе, Господи, Господи, Ти, който благоволи да се кръства в Йордан и да седиш водата, наклони окото си, чуни власти всички нас, които чрез преклонението на своята глава ознаменуваме нашата рабска покорност, удостойни чрез пречищаването и поръсването с тази вода, да се изпълни с Твоето свещение и да бъде то за нас за здраве на душите и телата ни, защото Ти си нашето свещение, на Тебе Отца и Сина и Светия Дух въздаваме слава, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Господи Исус Христе Боже наш, Ти си ни заповяда да се трудим за да изкарваме същия си хляб, към нашите телесни духовни потребности, но не всяко наше дело и предприятие. Според нашите слаби човешки сили, сам Ти си казал, че без Тебе не можем да правим нищо. Ти помагаш на всички, които с вяра Те призовават. Затова и когато предстои важно трудно дело, при го започнем, прибягваме към Твоята божествена помощ, за да може, като започне Твое име с Твоя подкрепа, да го завърши благополучно с Твоя полза, Твоя слава. Посочи проче, Господи, пътя, по който трябва да вървят. Бъди винаги с тях, укрепи ръцете и помагай отстрани от пътеките, всяко дяволско хищение, всяка спънка, и нека успешно преодоляват всяко затруднение, така да познаят Твоята сила, да прославят името Ти през всички дни на живота си. Човеколюбиви си, подател, творчи, създател на всичко, Господи Исус Христе Боже наш, и си казал с Твоите пречисти уста, без мене не можете да вършите нищо, като приемаме проче с вяра, душа и сърце това, което си казал. Ние се обръщаме към Твоето милосърдие, Ти си могъш правиш всичко, каквото пожелаеш,
и помагаш на всички, които с вяра призовават на помощ Твоята крепка десница. Затова молим Те се, благи Господи, благослови доброто намерение за този фестивал и помагай предстоящите дела. Прати ангел пазител, който да възпира блъска всички противодействия на видими и невидими врагове. Дай мъдрост, сърдечност и уменията лесно и успешно да се завършва, защото Ти си нашият свидетел помощник и на Тебе прославяме с Твоя безначален Отец и с пресветия благищуращ Твой Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, опование наше, слава Тебе, и живордане крестивися, и изволи от Йоанна наш горе и спасение, Христос, истинен Бог наш, молитва и пречисти, препорочни си Своя Матере, и се изпомнете спасет нас, яко благ и човеколюбец. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй, и Твое сохраняй, крестом Твоим жителство. Нека да честит този водосвет, да бъде за здраве, спасение, успех и благополучие, мир и благодат на всички. Честит и благословен празник! Да благодарим още веднъж на отец Радослав Ваклин за този празничен водосвет за здраве. Нека да бъде благословено Крайници, да бъде благословен този площад и вие всички, скъпи приятели, да имате светлина в душите, да носите българския фолклор в сърцата си, за да може нашите изконни традиции, бит и култура да просъществуват вовеки, както и този прекрасен фестивал, който стартира днес в този момент. Нека да благодарим и за присъствието на нашите официални гости. Моля вашите аплодисменти за госпожа Радослава Чаканска, депутата от политическа партия ГЕРБ. Благодарим на господин Костадин Костадинов, представител на Общински съвет Дупница. Господин Крум Милев, заместник-кмет на община Дупница. Господин Славчо Димкин, кмет на село Червен брег. Господин Кирил Огненски, кмет на село Бистрица. И разбира се, госпожа Гергана Вилинова, директор на Основно училище Христо Ботев, село Крайници. Сега, скъпи приятели, давам думата на госпожа Марияна Димитрова, кмет на село Крайници. Юни 2023 година. Сутринта е огряна от красивото крайнишко небе. Гайди, песни и танци обявяват, че от днес нататък в село Крайници ще се събират посланници на народното творчество от цяла България. Ще има много незабравими срещи, емоции и талантливи изпълнения. Уважаеми гости, драги съселяни, скъпи самодейци и любители на автентичният български фолклор, особено съм горда, че като кмет на село Крайници мога да ви приветствам с добре дошли на първият национален събор фолклорен фестивал между Верила и Рила с традиции в бъдещето. С магическа сила, с много усилия, труд и любов успяваме да съхраним истински българското от песните и танците, през багрите на шевиците и мъдростта на вековете, по живия мост между поколенията. За крайничани фолклорът е тази духовна нишка, която съхранява,
обединява и отразява живота с неговите радости и тъги, потребности и желания, надеждите и вярата на хората и разнася вечно живия, създаден през вековете на написан народен летопис. Благодаря на всички участници, ръководители, всички, които ни подкрепят за инициативата, която съхранява и популяризира ценното ни фолклорно богатство, стимулирайки неговото развитие в днешни дни. Нека енергията и несломимият български дух бъдат винаги с вас. Всичко това се случва, когато има сърцати хора, които застават зад всяка една кауза. Сърдечно благодаря на нашите дарители, Община Дупница, Белозем Солар Парк 3, Сънитех, Владимир Ильов, Костадин Костадинов, група крайничани от Америка, Бойко Алексов, Михаела Ризова и Красимир Низамов, Асени Росен Андрови, Изи Кредит, Спас Милушов, Венцислав Богданин, Спас Ильов, Йордан Джипов и Йоанна Бачева, Хижа Отовица Спас Андреев, Асени Светли Даскалови, Кирил Карнолски, Валентин Нешев, група от Йорданов ден 2023 година, Васил Панчев, Станислава Кацарова, Даниела Симова, Йордан Галилейски, Спаска Банкова, Лъчезар Илински, Захари и Маргарита Виячки, Нейчо Гръчки, Иван Раков, Венци Бошков, Петър Овчарченски, Марияна и Петър Попови, Васил Стоилков Йонката, Валентин Киров, Радослава Чеканска, набор 1958 година, Никола Тренчев, Ветанет, Тинка Велинова, Класикнет, Димитър Димитров, Снежанка Стоилкова, Георги Кирил и Кирка Механджийски, Дани Чорбаджийска, Николай Боцев, Димитър Дамянкин, Веселин Андреев, Лидия Валтер, Гергана Славкова, Любомир Яньов, Димитър Крекманов, Ивайло Тойов, фирма МИО, Радослав Яньов, Даниел Тренчев, Райчо Биволев, Десислава Гюшкова, Албена Паликарска, Магия от дърво Тони Биволев, Йордан Яньов, Кирил Илков, Валентин Георгин, Бойко Попов, Жулиета Георгина, Светлозар Стойков, Стефан Попов, Зафира Ильова, Евгений Иванов, Евелина Попова, Тина Парванова, Кристина Тодорова и Станко Дишов. Бъдете все така всеотдайни и отзивчиви благородни хора, уважаеми гости, драги съселяни, скъпи участници. Днес е нашият ден за радост и веселия. Нека всеки един от нас отнесе мили спомени и незабравими мигове от първия национален събор-фестивал между Верила и Рила с традиции в бъдещето. Пожелавам ви здраве, празнично настроение и много веселие! Благодарим още веднъж от сърце на госпожа Марияна Димитрова, кмет на село Крайници. Аплодисменти! На добър час, госпожа Димитрова. Сега на сцената да приветства всички вас каня госпожа Радослава Чаканска, депутат от политическа партия ГЕРБ. Уважаема госпожо Димитрова, кмет на село Крайници, уважаеми господин Милев, заместник кмет на община Дупница, уважаеми господин Костадинов, председател на Общински съвет Дупница, скъпи жители на село Крайници и гости на това прекрасно тържество. За мен е огромна радост, че имам възможността да присъствам на традиционния събор в село Крайници. А е чест и удоволствие да бъда част от първото издание на фолклорния фестивал между Верила и Рила. Началото на тази фолклорна традиция показва
че в село Крайници, във всяко семейство, любовта към изкуството и българщината е на първа позиция. Тук е мястото да отбележа, че читалището в село Крайници е дом на духовността, българщината и българските традиции. Пожелавам успех на фестивала и нека най-добрите да спечелят. Успех! Благодарим на госпожа Радослава Чаканска, депутата от политическа партия ГЕРБ. Сега за всички вас, скъпи приятели, ще изчета един поздравителен адрес от господин Костадин Костадинов, председател на Общински съвет град Дупница. Драги крайничани, уважаеми участници и гости, дами и господа, за мен е чест и привилегия от името на Общински съвет Дупница, както и от името на жителите на община Дупница да ви приветствам с добре дошли на откриването и провеждането на първият национален фестивал между Рила и Верила с традиция в бъдещето Крайници 2023. Дайте аплодисменти, скъпи приятели! Горд съм, че тук в Крайници заедно създаваме едно голямо събитие, един истински празник на българщината и таланта. Сбъдваме една дългогодишна мечта да покажем красотата на местния фолклор, както и да дадем сцена за самодейци от цялата страна. Защото фолклорът е неподправеното и автентично изкуство, което носи силата на българския дух. В този тържествен ден бих искал да отправя специални поздравления към организаторите. Всъщност организатор е цялата местна общественост. Но не мога да не спомена няколко имена, които дързаеха и работиха усилено тази идея да се превърне в реалност. С риск да пропусна много хора, ще спомена основната роля на Народно читалище Развитие 1910 и целият управителен съвет. Много усилия и работа вложиха Кристина Тодорова и Станко Дишов. Постоянно за реализацията на фестивала се грижеше Криси Косовска, секретар на читалището. Сърцато и твърдо с проблемите се справеше Тина Първанова, истински боец и радетел за каузата. Но няма как да не отбележа, че най-много вяра, усилия и желание прояви прекрасната Анета Ценева. И макар, че Ани днес е служебно ангажирана и не може да види резултата от труда си, ние всички трябва да й кажем едно огромно благодаря. Тук е мястото да отбележа и най-важният човек, направил фестивала възможен. Аплодисментите ви за госпожа Мариана Димитрова, кмет на село Крайници. Като истински водач тя поведе всички в каузата. Проведе безброй срещи, стигна до сърцата на спонсорите, нито за момент не се поколеба. За да може днес да приветстваме първият фестивал, провеждан в Дупнишко село. А аз съм сигурен, че няма да бъде последен. Огромно благодаря и за кмета на община Дупница, за служителите, администрацията и особено госпожа Ценка Стоянова за подкрепата към фестивала, която е и уважение към жителите на Крайници. Поклон към спомоществователите на фестивала и към най-главните и към всеки един, който подпомогна неговото провеждане. Няма как да не спомена и крайничаните от чужбина, включително от далечна Америка. Поклон! Пожелавам на всички участници вдъхновение и дразновение, на всички гости и публика да се насладят на магията на българския фолклор тук, между Рила и Верила. Искам да ви уверя, че първото издание на този фестивал е само първата крачка към една традиция, съхраняваща и разпространяваща богатството на националният ни фолклор, че заедно ще я превърнем в една изпълнена със смисъл традиция в бъдещето. С огромно уважение, господин Костадин Костадинов, председател на Общински съвет Дупница. Имаме ли настроение, приятели? Дайте още аплодисменти да се чуе, че днес откриваме първият национален фолклорен събор.
Точно така. И вече е време за музика. Първото изпълнение, което ще чуем специално за всички вас, се казва "Село мое", написано специално за село Крайници от Лазар Карновски, а за всички вас ще го представи Каролина Илинска. Село мое, село родно, пълно с радост и мечти. В теб родих се, в теб израснах, сред полета и гори. Крайници е твоето име, от незнайни времена. Всички тебе те обичат, сто създал си и ти. Тук добренала като си, там Мунзер Манзъл реве, а в баланица прекрасна, чуден славе и песни пей. По грамадини грамадия, по камера и родес, по ливади и нивята, пее нашата младеж. Село мое, село родно, пълно с радост и мечти. Теб обичам, тебе любя, ти си в моето сърце. Благодарим от сърце на Каролина Илинска. Това е бъдещето на България. Сега, скъпи приятели, мили гости и участници, за вас специален поздрав ще отправят нашите местни таланти, които са се събрали отблизо и далеч в този специален ден. За нея музиката дава душа на Вселената, криле на ума, полет на въображението и живот на всичко. Следващото изпълнение се казва "Юнак Георги", а за всички вас ще го представи Алесия Ильова. Чухме Юнак Георги в изпълнение на Алесия Ильова. Дайте да ги аплодираме! Следва сега изпълнение на три момичета, които са израснали с песента. Както се казва, музиката започва там, където свършва словото. Аплодисменти за фолклорно трио Ивана, Алесия и Рая към читалище Развитие 1910. За всички нас те ще изпълнят "Чубричанчеле". Čubričančele, maloj momiče, lele mi ulibe, maloj momiče, a javilice na mala vrata, lele mi ulibe na mala vrata.
беше, леле ми улибе, какво що беше. Какво що беше, лани по лани, леле ми улибе, ланска година, я яви снага на мала врата, леле ми улибе, на мала врата. Та да ти видим тънка ли ти е, леле ми улибе, тънка снагата, тънка ли ти е, какво що беше, леле ми улибе, какво що беше. Какво що беше, лани по лани, леле ми улибе, ланска година и да я гледаш, файда си нема, леле луд младо, файда си нема. Да благодарим на фолклорно трио Ивана, Алесия и Рая. Сега нашата празнична програма продължава с изпълнение на самодейния състав към Народно читалище Развитие 1910, село Крайници. Женската фолклорна група Крайничанка ще изпълнят в памет на Адриана Славкова, основател на групата и дългогодишен библиотекар в читалището. Песен за Крайници и Дим Келе с ръководител Ивайло Филев. Слушайте, стари и млади, какво ще да ви разкажем за нашата обич голяма към песента
Да благодарим на женска фолклорна група Крайничанка към Народно читалище Развитие 1910. Сега нашата празнична програма, скъпи приятели, продължава с местния талант Димитър Захаринов, който заедно с Алесия Ильова ще представят за всички вас Ситно хоро виеше и Чичовото хоро. Край поповите вратци
Да благодарим на Димитър Захаринов. Още веднъж аплодисменти. Сега на сцената каня едно талантливо дете, един голям талант на село Крайници. Моля вашите аплодисменти за Николай Вучков. Благодарим на Николай Вучков. Сега следващия празничен поздрав за всички вас, скъпи приятели, ще бъде от Клуб по народни хора Божидар под ръководството на Михаела и Божидар Германови. Вече 12 години те поддържат българския дух тук в село Крайници. Убедени сме, че сега за всички нас те ще поднесат една изключителна празнична програма. Да ги окуражим с още аплодисменти!